2 метра не единият колкото до тебе, само че 2 пъти по-широк. На ръстите колкото тебе, то с голата глава. Мъжете от Хемолет точно. Те са бичета. Ама единия бичета, значи на кораба бяха двама. Той, който е с голата глава, Омар. Да. А другия беше негър. Един някакъв много високомерен. Носа в тавана и крайна черта. Все та. Той беше такъв високомерен и само някой жена, като го покани, той така я оглежда. Ставаш, нали? Не ставаш. И примерно, ако е някаква по-нахакан, вземи един, да му върти там да се сети, че какво ще оглежда така. Все едно е някаква стока кранта за продаване, братче. Просто... Обаче пък на това от Хорхе Алемара на Хорхе Муска саха шорти. Девойката седи отстрани така и гледат. Много готина. Девойката, ама значи тя готина, тя много хубаво танцува. Обаче него го сцепиха. И Адриан и Анита като бяха, като излезнаха, жонглираха на сцената и се това на партито на Адриан му скъсаха шорти. А на Анита не? На Анита не толкова. Обаче на него газ. А най-големия смях беше... имаше парти, мъже като жени, жени като мъже. Идва Хуан Матос. Хуан Матос на 20 см ток. Една възглавница, знаете, като колумбийски гъс е така изпъкнал. Кубински, бе, не Кубински. За мен. Пилешки супи двечки. Едната тук е с врат и пържоле. Айде супите. Значи, Хуан Матос и Мофлекс, като жени, се скъсали да се химна. Нямат... Всички дали мъже? Значи всичките, това беше тематично парти. Жени като мъже, мъже като жени. Той тук има да не кажа прешко, да има такива. Какво искате от мене? Искате да гледате джезве скокали или сочи там един негър, ама наредил фаянса, брат, че тук почка, гредичка, не знам си какво. Се направо страшно, брат, че пак тялото извадва. Не останаха хора. Ямоле, тези Атак, Хорхе. И откъде обиколихте? Иначе от Барселона тръгнахме, отидахме в Кан, Франция, оттам в Ливорно, Пиза и оттам Чивита Векио, Рим и от Рим ден и половина път обратно в Барселона. 5 дена на кораба, за 5 дена сме спали 20 часа. Почти не сме спали. И когато беше екскурзията за Рим, аз много исках да го пуста този град. И вечерта на парти, вика, няма проблем, утре ставам в 7, буда ви всички, отиваме на закуска, хапваме и отиваме на Рим. Лягам си аз и по едно време звъни телефона в каютата, аз не дигам. Викам, чува ми се нещо. Звъни и дига този за квартиранта, беше един ирландец. Дига и аз чувам нещо само на английски, нещо ми се избоботва. И той вика, за тебе и ме бутат с слушалки. Защото леглата са нето хора стояли много друго в клиото. Да. И ми дава слушалката и аз такъв сънен. И викам сега мамка му, ще кажа едно хило, пък какво стане нататък? И само викам хило и оттам. Какво хило, бе? Ти ще идваш ли на екскурзията и няма да идваш? Ареля ми звъни, аз съм се успал. И да видиш както е по филмите по коридора. Подскачам панелката, гащите, търча, обличам се. И си представи, ако това е кораба, аз се намирам тук, трябва да отида в другия край на кораба, за да се качим, да слезем оттам на едно корабче и да отидем на брега. Ей, голям смях пазар. Тогава. Какво хило, бе, ти ще идваш? Да, и с Гери. Барселона? Барселона, връщаме се. Петия ден от кораба, слизаме, настаняваме се в Барселона и вечерта знаем, че в Куп Мохито ще има салса парти. И се гласиме, обикаляме, отиваме първо гледаме пещите фонтани в Барселона, кефиме се, хапваме нещо и отиваме към заведението. Влизаме в заведението и половината инструктори от кораба там и ние. Прекрасно, към 11 години. Влизаме, намерихме си едно местенце, всички лични карти и пари в джобовете, защото там всичко гепи. И кой кого да копа и почваме да танцуваме и изведнъж на Данс играе така се отдръпва и прати едно кръгче около нас.
около нас 6 двойки танцуват. Правят едно кръгче, ние танцуваме и всички седят и гледат. Такива, ние става тук само. И изведнъж как си танцувам аз, Гергана с още една нея приятелка с Роси. Изведнъж изкача, вие какво правите тук? Ние викаме, сега се върнахме от колиса. Сме слезли от трамвая петицата и бил отишли на салса пак. А дедата сте кога? Преди 2 години в Барселона. Оцелихме един колис, а те отишли в Барселона на екскурзия. И гледали къде има салса парти, хоп в този ден и ние също не знаем, че те са там и се засякахме. Стана е така. Хубаво танцувахме и танцувахме по 4 танца точно. Стана 12 часа и стана нещо като салса плюс. Регетони, всички се наредиха в линейките и почнаха. Тъпсам, откачихме направо и какво дойдохме за 4 танца. 30 е такава, аз 10 лева, това беги от тука. Туалетната вода. Туалетната. Източваш, пиеш. Стига, бе, браче, 5 евро, бе. Като се сета, че ще отива в магазина за 5 евро си взема един стек с такива бутилки. Аз тогава, преди партито, ние ходихме на фонтаните, върнахме се в апартамента, вечеряхме и Стефчо се излегна на едното диванче и такъв съм си позаспал и викам, я ходете на салса, аз продължавам да спа. Аре, ставай, и аз само му копам лична карта 20 евро, викам, ще стигна. Айде, давай. И в интерес на истината, клуба беше, не, това беше вече бяхме слезнали от Рома, тук. Това вече бяхме слезнали от самия кораб. Но на кораба беше ще станат много бавно. Значи, значи Анелия съвсем случайно, поне тя по Фейсбук и там роби постоянно нещо в интернет, попада на тази обява All Star Salsa Cruise и почва да гледа. Какво се случва? Всяка година от всякаква точка в Европа се тръгва 5 дена, има продължава, 5 дена на кораб с различни спирки, слизаш, обаче кораба е 15 етажа, не знам колко метра дълъг, не знаеш първите 2 дена дали си на газа на кораба или на носа. Той е малко, има 25. Значи, Мигел, 25 етажа. значи този се казваше Adventures of the Seas, този беше четвъртия по големина в света кораб. Огромен! След като на най-отгоре имаше баскетболно игрище, тенис корт, стена за катерене и волейболно игрище. Значи ще ти кажа, кораба имаше към близо 3000 пасажера и 1500 души персонал. Близо. На този четвъртия по големина свет. Един квартал. Independence of the Seas беше най-големия на Royal Caribbean компанията, от които тя притежава тези кораби. И го видявам в Майами. Значи, целият круиз с цялото ядене, спане на кораба беше $750. На човек. За човек. All inclusive, ама ти казвам, обръзване. Много пари. Как ще е много пари, бе, Мигел? Много има платини. Има по 250 евро на човек. Ама това ако си го вземеш преди една година, при нас, знаеш какво беше хубавото? $750, обаче ти го плащаш на изплащане. Всеки месец плащаш равни вноски. И то не ти и вече по круиза ти си го платил, купил си билета за това. Всичко ти е наредено и само си взимаш куфърчето, както с самолета летиш и директно на кораба. И там си нищо не плащаш. Единственото, което плащаш са едни $50, които са ти бакшишите към този, който ти обслужва каютата. В каютата всеки ден се чисти. С нови чершафи, всичко подредено, изчистено. Бара си заред. Значи накрая, преди да слезнеш, има ни пликове, които се слагат тези. Това го знаеха предварително.
И на... Ами от информацията, която ти дават и за на guest relation, какъв. Другото даваш пари на главния сервитьор на масата, на помощника и на този, който е шефа на сервитьорите. Ядеш в едни 5 звезди ресторант, където чинно Пилешка вратна пържова. двама сервитьори и те обслужват големо пиле. по всички правила. Ядеш най-невероятните манджи, които можеш да се сетиш на официалните вечери. Обаче там в ресторанта не можеш да влезеш по къси, как ще ти е ниска. Влизаш облечен, имаш капитанска вечеря, където всички богаташи излизат с фраковете като пингвини, жените си и роки дет се влачат по 5 метра отзад, диамантите наредени тук и едни сервитьори. Аз излизам с костюма от баба и се чувствам като бай Ганю, бе. С мускалите тук наредени, бе. Изглеждам с костюм супер казахски, обаче се едно с бай Ганю с мускалите, бе, брат. Сравнение с уния капитана и си представя персонала. И има, значи на кораба си има собствена телевизия, която ти обяснява програмата за следващия ден и ретроспекция какво се случва. Имаше диско програми, имаше всякакви. Имаше състезания по катерене, по не знам си какво. И да, на третия етаж долу имаше ледена парзалка. Значи ние се печеме на обяд на 25-30 градуса горе, Петри слезва долу да кара кънки. Нали? Гледахме ледено шоу, толупи, пируети, какво се сетиш? Беше страхотно. Аксел, толупи, пируети, припадък. Беше... Аз го пожелавам това на всеки да го изпита, просто беше невероятно. И не беше скъпо. С никой слуша. Жена му не бяха също на турист, само че не знам къде не сте говоря с тях. Има никаква делта от Мартиника. Значи, Рослиса, имаше още един такъв приз на All Star, който тръгваше от Майами и обикаваше щатите. Той е по-евтин, обаче пътят ти до щатите отиваш по дяволите. Значи, те като си взеха билета до Барселона, отиване и връщане ми излезна под 200 лева билета. За резервацията си всичко. Аз поне си го взех в последния момент, но ми излезна към 300-320 лева. И пътувахме в различни дни, защото те пътуваха на 4-ти, не, те пътуваха на 5-ти, обаче на 5 юни майка ми има рожден ден, аз бях и в същото време и на сватба. И не можех да... Аз пътувах на 6-ти на следващия ден. Значи той започваше от 7-ти. 5 дена. Значи, те бяха в хотел, бяха разгледали